Здравейте YouTube! Днес ще ви покажа как да си направите скрита папка на работният плод. Просто се придържайте към тези стъпки, които съм ви показал. Стъпка номер 1. Създаване на папка. Създаваме папка на работният плод. Надявам всеки знае как се създава папка. С кликване на десния бутон на мишката върху работният плод, опция Създай и папка. Ето, вече както виждате имаме папка на работният плод. Преминаваме към стъпка 2. Изтриване на името на папката. Задължително Caps Lock трябва да ви е включен. Така, натискаме десния бутон на мишката върху папката, която създавахме. Изберете опция Преименувай. И изтриваме съответното име, което се задържа в момента. След това натискаме комбинацията от Alt плюс 0160 и натискаме Enter. Ето както виждате, папката е без име. Така, само да уточня, числата, които вкарвате с комбинацията, трябва да са от малката клавиатура с числа, най-дясно на клавиатурата. Така, преминаваме при премахване на изображението на папката. Така, кликваме върху папката с десния бутон на мишката отново. Преминаваме към опция Свойства, Персонализиране и Смяна на икона. И търсиме прозрачни икони. Ето тук има 3. Избираме една от трите и натискаме ОК. След това приложи и отново ОК. Така, ето както виждате, папката не се вижда. С маркиране може да се разбере папката къде е. Ето съответната папка е тук. Папката се отваря, всичко е ОК. Надявам се да ви е било полезно всичко, което ви показах днес. Благодаря ви. От мен Благовест Костов.